Здравейте! Днес продължаваме поредицата за тонизиращите водни комплекси, като този път ще подберем упражнения, които са основно за долната част на тялото. Повече за това как точно да се изпълнят като бройка, може да прочетете в самата статия, където ще намерите и препоръки относно басейна, за кои хора е подходящ комплекс и за кои не е. А сега ще обърнем внимание на техниката, първо на сухо, а след това ще се пренесем на територията на басейна, където да видите упражненията, изпълнени във водна среда. Комплексът се състои от 5 упражнения, които са изпълнени в определена последователност и това прави един кръг. Комплексът е завършен тогава, когато направим 5 последователни кръга. Започваме с бягане, което, както и от първият комплекс разбрахте, бягането във водата е добре да бъде направено с високо вдигане на коляно и хубаво изтегляне на лактите назад, да има пълна амплитуда на движение. Получава се нещо такова. И в профил да видите. Второто упражнение представлява отскок нагоре, значи винаги сме стъпили на дъното. При този отскок краката се разтварят страни. В фазата, при която се разтваря в страни, имаме абдукция, а когато се събират краката, за да стъпим отново на дъното, имаме абдукция. Тук основното е, че трябва корема да е стегнат, глутеусите да се стегнат и когато отскачате нагоре, да няма клатене, свиване, огъване, просто да сте изправени и основното движение да идва от краката. Краката да продоляват съпротивлението на водата. Може ръцете да са на кръста, може да са отстрани и да балансирате във водата. Движението е това. Горе поемате въздух, долу издишате. Ето и в профил. Следващото упражнение е сходно, само че краката се движат в тази равнина, напред и назад, ножично движение. Основното е краката да са в контрашприц и когато ги разтваряте, цялата амплитуда е пълна и основното съпротивление отново да е преодоляно от краката. И на всеки отскок редуваме краката. На един отскок десния напред, на други отскок левият напред. Следват подскоците, тип жарка ги наричаме на водната аеробика. При тях през цялото време краката са разтворени на широчината на раменете. Извършваме отскок, коленете се свиват нагоре, правим навеждане напред, изнасяме глутеуса назад и издишаме. Това е движението, ръцете са в страни. Ще го видите във водата по-добре. И накрая завършваме с упражнение, което хората, които умеят да плуват, мога да го обясня като крака крол на стената, ритъм по корем. Ще го видите най-добре във водата в следващата част на видеото. Основното тук е, когато легнете по корем и вдигнете краката назад, да отпуснете стъпалата да не са нито в контра, нито в шпиц и да извършвате бързи ритъщи движения. Сега отиваме на басейна. Надявам се комплексът да ви хареса. Споделете впечатленията си.